Уважаеми господин Москов, като кмет на община Гоце Делчев и председател на Общинския оперативен щаб, бихте ли ни казали какво е влиянието на COVID-19 върху общината, върху общността и какво се случи от извънредното положение до сега? Трябва да кажа, че това голямо предизвикателство бе за нашата община, тъй като в началото на епидемията имаше много неща, за които ние не бяхме информирани. Все пак за първи път се сблъскваме с такава епидемия в последните няколко години и което наложи така много бързо да се реагира. Голямо предизвикателство, доброто е това, че държавата като цяло реагира адекватно и ние формираме в кратко време общински щаб, който общински щаб изцяло се съобрази с изискванията, които бяха поставени от националния щаб. Говоря като действие, като превентивна дейност, отговорности на хората, кой за какво отговаря, предприемането на адекватни хигиенни мерки, така както бяха и указанията на здравните власти. Вие знаете, че общината има и доста отговорности, свързани с социални институции, имаме дом за стари хора, имаме така центрове за хора с увреждания. Прекратена бе дейността на дневните центрове. В същото време тези центрове, които бяха в денонощен статут на обслужване, там бяха въведени строги епидемични мерки. Също така, още от първите дни започна така масирано хигиенизиране на територията на града, на всички улици, както и улиците и обществените места в селата на територията на града, за което така общината вложи собствен ресурс, превантивен, за да се, така, да се предпазиме от епидемията. Мога да кажа така, че много сериозно така, и отговорно се отнесаха службите, които са полиция, противопожарна и аварийна безопасност, болничното заведение, което е общинска собственост, нали, веднага реагира с съответните така, окомплектоване. Ние подкрепихме и финансово дейността. В същото време открихме и банкова сметка, с която набирахме дарения от граждани. Действахме в необичайна обстановка. Доста от хората бяха оплашени, имайки пред сигналите, които идваха от други европейски държави. И така, определено смятам, че държавата и ние като част от държавата се действаше адекватно, за да се намалят последиците от епидемията. Може ли да кажете няколко думи за службите за гражданска защита, които също се включиха? Вие казахте за полицейското управление и каква беше ситуацията в общинската болница, след като и там имаше въздействие, имаше пациенти заразени с COVID-19? Значи, като служба гражданска защита вече няма като структура. Цялостната дейност се изпълнява от противопожарна и аварийна безопасност и от Общинския съвет за сигурност, в който влизат всички държавни и общински служби, от които зависи сигурността на хората. В такава епидемия щаба, който формираме към Общинския съвет за сигурност, с участието на бърза помощ, с участието на болницата, с участието на противопожарна и аварийна безопасност, ветеринарните служби, Агенция за защита на храните, съдейства така по най-бързия начин. Трябва да кажа, че болницата се подготви за приемане на случаи и така в последната статистика хубавото, че така нямаше масирано разпространение на епидемията, благодарение на адекватните действия на Общинския щаб за сигурност и предприетите мерки от, като превантивни дейности. Ние по най-бързи начин реагирахме с така нужната комплектовка, закупихме предпазни костюми, екипировка за болницата, за полицията, за противопожарна аварийна безопасност,
предпазни костюми, които може да се действа при всяка една масирана ситуация. Също така беше окомплектован и спешния център. Трябва да кажа, че всички служби, с които ние работихме, работихме координирано и последователно и всеки ден информирахме населението за ситуацията след така анализ. И благодарение на тази дейност, пак ви казвам, нали, се стигна до по-малко случаи. Специално за нашата община имахме 3 случая. Като профилактична работа всички групи, които идваха от чужбина, след регистрацията им на КПП-тата, на летището и на пунктовете, от които минаваха, бяха поставени под последнична карантина. И трябва да кажа, че така се прояви голяма дисциплина от населението, от хората, които бяха под карантина. И така по строгия контрол на полицията, на регионалните здравни служби и кметовете на селата не се допусна нарушаване на карантината. А бихте ли обобщили основните предизвикателства по време на кризата и сега, когато вече се връщаме към нормалния начин на живот? Ами вижте, основното предизвикателство, че се занимаваме с нещо непознато и така несвойства на последните години на спокойствие и на сигурност ситуация. Определено трябва да кажа, че трябва да се готвим за всякакви ситуации с оглед на измененията, на проблемите, които възникнаха и с тази епидемия. Тя ни научи, че да се надяваме, че няма да има повторение, разбира се, че трябва да бъдем много предпазливи, трябва да спазваме хигиенни мерки, трябва да спазваме указанията на властите и аз, на здравните власти. Аз имам притеснение, че така след като паднаха някои така забрани, има едно спокойствие в хората и се притеснявам да няма повторение. Просто не трябва да забравяме през какво сме минали и трябва много стриктно да се спазват указанията на здравните власти. А няколко думи да кажете за доброволците. Включиха ли се? Каква беше организацията за тях? Те допринесоха ли за справяне с кризата? Първо трябва да кажа, че още от първите дни се прояви много сериозна дисциплина от хората, от гражданите. Второ, появиха се много инициативи на доброволни организации. Ние имаме доброволна организация, която е към общината, която е готова да действа при всякаква такава обстановка. Опазвам на Господ, разбира се. Веднага към мене като председател на общинския щаб се обърнаха хора, които бяха готови да оказват всяко едно съдействие, както да оставят храна, лекарства на хората, това, ако има друга бедствена ситуация, да се включат, да помагат на здравните власти, да помагат на полицията. И тук определено мога да кажа, че организация, която е свързана с доброволно формирование на хора, които са работили в службите за сигурност и в запаса, които са обучени и подготвени. Тук с техния ръководител, така, офицер от запаса Костадин Мечкаров, веднага беше представил един списък от 30 човека, които бяха готови да помогнат и в определени случаи помагаха. Организацията Активна съвест, Дом Балтаджиев, Гоце Делчев, участваха в дезинфекцирането на както на крайни улици в града, така и в селата. Също така младежки организации на различни партии, които са на територията на града, се включиха в доставка на храни и лекарства за населението и в проект на Министерството на труда и социалната политика, наречен патронажна грижа, се ангажираха хора, които както в града, така и в селата участваха в доставка на хранителни продукти, обслужване на хора, възрастни, указанията, които се дават от страна на здравните власти, от щабовете по места.